Ти нещо видиш ли, ако не може да се прости това светното отпред? Не, човек. Мога да няма проблем така опция. Сега записва ли? Да. Е тук, това е. Мръсна чиста вода. И место за перална, да се казва. Пак вътре и от тази страна това е за душ банята. Толкова. Закрива се, но това положение. Ако не харесва се, тогава е трудно. Ти така от тук имаш нещо. Е от тук натам. Докато не дигнете на тук. Така ви правят един до друг, един до друг. Всички така ви правят. Не е малко хубаво с кухнещо. Това е съвсем за мен нормално. Удобен диван и стената. Така ги правят тук с кухненска маса. Тук с... Че е бокса само. Да. И тук хола с така, и тук телевизорите, тук са тъмно. Удобни дивани, стояки, така ги правят. И отчапка са нормално за стане. Отак ще бъдеш измазано спокойно. Гардероб, да, са на гардеробче. И спалнето, и колкото може тук за това. Толкова. Нормалното спане пак не е толкова малко. Има и по-малко. И по-малко това. И го вкуска за климатици, ама... Така да извежда тези климатици, че го оставят на терасата, който не е много хубаво. Но са напреднали, вънка си извадили. Отвънка, да. Изолирали си извадили. Няма много работа. Защото те са ни машини мащи. И после финдаш, колко ли трябва да се направи пак. Но хубаво, че много. ВИК-то е ново. Инсталациите са нови. Клетката не е супер така, не всичко други, ама всичките ще бъдат така, така ги правят. Ако блока е на 15 етажа, тогава са задължени да има по-голямо. Това са тия северните вече. Тия северните... Некой иска да гледа към София. Не, това е голям апартамент. Това апартамент струва 30 000 вече. Това е. Ако го остава... се изплаща и се продава и готово. Ти ли отвори вратата? Тя си беше. Ще се пускат с тия върви, те са останали да се проветираме. Какво си ги оставя? И че вратата е... Осветлението е хубаво. Много слънце близко. Значи сега колко часа? Аз слънцето е завъртено. 3:15. Ще завъртено, значи 15, ще изгрява. Исто, друго исто. Значи видите сега слънцето е чак тук, сега вече от тази страна. Ето, 3:15 идва точно фронтално. 3:15, значи оттам изгряваш. Ето, значи пак. От 10 часа, 8, 9, 10, цял ден на слънчево. Цял ден е слънце. Което е добре, няма север. Дай да видим и парко място. Период, вече, период.